Какво е приемна грижа? Приемна грижа е да вземеш дете в къщи да го гледаш и държавата ти плаща някаква сума съответно. Трябва ли според вас да се затворят домовете за деца и защо? Според мен ще бъде много хубаво, но е нещо неосъществимо. Защото масово има домовете в България са пълни, а пък все по-малко хора искат да станат приемни родители и просто няма как да се случи. Иначе трябва да се затворят. Кой е отговорен за нередностите в домовете? Абсолютно държавата. Мисля, че е виновна за всичко, но не мисля, че може да се оправи с толкова много деца в домовете, да се направи нещо от мисъл за момента, с една стъпка. Това е някаква реформа, която ще отнеме примерно 10-20 години и след това може да има някакъв резултат. Отговорно ли е обществото за спасяването на децата? Аз мисля, че отговорно обществото единствено за обучение на хора, не на обучение, на някакво за пример на младите хора как не трябва да създава деца и да ги оставят и не трябва да създава деца, за да не могат да се грижат за тях. Но в момента, в който мисля, че обществото не е критерий в момента, защото има толкова много деца и ти нищо не мога да направиш. Може би за в бъдеще, но пак, както казах, няколко години трябва да минат. Бихте ли станал приемен родител? Аз не бих станала приемен родител, просто защото мисля, че ние не можем да се оправим с второ наше дете и защо трябва да взема дете, като аз мога да имам мое второ. Мисля само заради тази гледна точка. Вместо да се взимат деца от бедни семейства и да се настаняват в приемни семейства, на които се плаща, редно ли е тези пари да се дават на биологичното семейство и защо? Абсолютно е редно. Винаги е най-хубаво детето да е в биологичното семейство и не мисля, че е редно да се дават пари на трети лица да гледат детето, при положение, че родителите, всъщност ако родителите имат желание да гледат детето, би трябвало те да бъдат подпомогнати. Редно ли е да се извеждат деца от семействата им, семейства с висок риск за детето, когато в домовете има хиляди сираци и изоставени деца? Абсолютно. След като има риск за детето трябва да бъде изведено от този дом. Въпросът вече с това, че са пълни домовете, мисля, че трябва да може би да се дигнат парите, които се осигуряват за приемни родители, да се направи като някаква голяма... Как да го кажа? Като някаква инициатива голяма из цялата страна, за да може да все повече хора да пожелаят да бъдат приемни родители и след това ще се оправи всичко. Какви са заплатите на приемните родители според вас? Нямам никаква представа. Мислите ли, че приемна грижа се е превърнала в печалбарство в България? Да, абсолютно. Точно за това ми беше мисълта, че ти правиш инициатива, хората искат, но хората отиват само заради заплащането и хората не могат да са сигурни, че като сложат това дете в това семейство, децата ще бъдат защитени или ще бъдат по-добре гледани, което не е вярно. Какви хора стават приемни родители? Мен ми се ще да вярвам, че хора, които стават приемни родители, са хора, които имат време, вече с отгледани големи деца и имат време да се посветят на това дете, но всъщност реалността е, че хора стават приемни родители, просто ще им бъде платено и че тези деца няма да получат нужната грижа.